Откъде обаче ще почнеш? Дръж, Габи, дръж. Браво. Свали малко надолу. Долу свали. Дръж. Горе сме. Дръж. Не! Свали надолу. Свали. Дръж. Габи, има ли 5 кила? Тежи! Много малък, бе. Не знам колко е, тежи ми! Дръж. Тежи ти. Ти не си ли правил други неща, само това ли дръж? Лек. Това е по-тежко от другите неща, емо. Верно ли? Да. Дръж. Снимаш срещу слънцето. Не дигаш много въдица. Завърти Няма дигай много. много да не се щупи. Внимай, че това е хубава риба. Не го пали. Няма. Ало. Така, Габи. Дръж. Подигаш и обираш. Дай. Леко, не го бързи. По-надолу дръж въдица. По-близко до водата. Наведи я върха. По-близко до водата я дръж. Така. Тръска ли? Не навивай така, само подигаш леко нагоре и навиваш. Подиваш и навиваш. Дръж, леко. Още не сме го видели. 30 минути вече. Още малко Има ли дръж. 40 минути как го вадим? Не бе, 30. Няма 30. Леко. Така ли? Да, подигаш нагоре и като пускаш Обирай леко надолу. И пускам. Така. Дръж. Леко. Ма не се навеждай да не те изненадат. Ето го. Я. Ето го! Къде бе? Ето го! Голем бе. Много голем това. Леко. Не бързай. От другата страна. Не бързай. Васе, това е голем сом бе. Не бързай. Дръж. Полека ми го подай към мене. Я сними. Не бързай. Ей! Не бързай. Имам и маса! Дай ми го полеко към мен. Хлабав. По-хлабиче. Кой е изморен вече, бе? Дай. Не го бърза. Оп! Пусти му аванс. Не така, бе! А как бе? Дръж на макарата, Само на макарата дръж. Само на макарата. Не дай ми да пуснеш бига. Няма. Леко дигай, свали надолу, бъди. Обери. Обери надолу. Ама ние 100 човека учим. Изпусна въздуха. Ама такава риба не се лови всеки ден. Изпусна въздуха. Леко. Той е готов, Васе. Готов. Леко. Пусни леко към мене. Леко. Прифани си Не мога влакното. да го фанем. Така, браво. Ще го мериме ли той? Какво да го мерим? Ще го пускаме направо. Дай да го видим, бе. Чакай го снимай. Не, снимай го, само не го качвай. Май не моли Мария. Ма не да го видим поне са, за протокол. Чакай да го откачим. Абе, клещи имате ли? Имам, ето. Дай. Дай му клещите. Ето да са. Дай. Той е голем, бе. Има 30, а? Има? Над 30. Дай да го видиме. И как се забил хубаво. Дай! Леко извади. Извади воблер. Дай да го видиме. Дай бъди. О, супер! Виж го странично. Виж ли? Виждам. Хапаме. Хапаме. Стиска. Габи, каква риба фанати? Гледай му Чудовището Лохнес. Чакай. Чудовището Дръж го, бе. Ела тука. Той дебел, бе. Огрюм река. Огромен е. Айде да живее. Пускай го директ. Чакай, поголи го. Чакай, миличък. Пожелавам си желание. Айде пожелаваме си всички по едно желание. Айде, мами злата. Пускай го. Айде, Айде, миличък. плувай. Леко. Браво. Айде, отиде си. Браво. Айде, следващия ще е по-голям. Габи, тази полза е много хубава. Емо, Какво? приключи с снимките, ако обичаш. Бати хуя сам. Да, бе, до сега не се криеш. Така риба, браво. Дай. Пожелавам ви на вас по една такава голяма. Симе, поздрави, бе. Големи сте. Ивчо, видели я? Абе, ти вместо да така се влачиш да пускат фанеш, ти големи седиш риби. 45 минути при нас да гледаш как се вади. Давай, пали. Добре. Айде, давай.
Направи едно кръгче сега като хората. Това ще е гресира ли? Ще гресира ли това? Ние загресираме. Не видиме карданите. Ево там ще даде толкова дигани. Как бе? Трябва да сме отпред. Авеш! Опа. Вземах си го. Да мина по-насъмника. тук нещо. Не, бе, дава сигурно да го бачи. Браво! Браво! Супер сме! Бе го дава сигурно да го бачи, бе. На брега. Аре, Жорка, дай газ! Дай газ, Жорка! Емо, ела да сам, че сме много дебели! Аз съм сух английски пич, бе. Много сме дебели, ела да сам! Свали го надолу. Не е по-бръжен. Бързо излиза, да? Забива. Вие тежите са, Сашо. Ах, ти сме тигани, не може да глизираме! Да излеме ли отвънка? Айде, готов сме. Обаче то сети се тази. Значи 50-ката си е 50. Шапката ми! Потъна ли ми? Не, Васко ще се хмурне. Леко. Ау! Дръж, бебчуа, така. Мора се да потъна. Не пъти да бити на елката. Телефона, защото нямам на моя, това е друг телефон. 0889 599 000. Аре, Жорка, дай газ! 99 Дай газ, душ! 009. 000. 3 нули накрая. Може и 4. Колко искаш толкова? Пах ти колко ми е кеф. Как ме бе, посмяхме Ела си и тук, риба. че си по-тежък. Аз не го дадах. Ти ме обиждаш и нещо? Не, бе! По-тежък си от мене, бе, си, бе! Ега Аз ти ли вика кефа. съм тежък? Аре, Жорка, давай газ! Давай газ за Бургас, айде. Давай газ за Бургас! Карай да смениме ферибота. Ако нямаш газ, седи си у вас! 400-600 кила. Добре, мога. О, Емко! И 160 бензин. Опа, махни горното. Давай, ще махна горното! Нали няма разлика, бе? Още не знам. Излизай,